Здравей, любов! Днес е нашият специален ден. Денят, в който заставаме пред себе си, пред близките си и целият свят като семейство. Млади хора, които тепърва се сблъскват с много трудности, но с много щастие и ще се учат да посрещат предизвикателствата на живота заедно. Теб ни очакват много хубави и лоши моменти, но както тях, и ние да минаваме през всичко хванати ръка за ръка. Най-хубавите ми дни са тези, в които си усмихната и лъчезарна. Как се държиш понякога като дете, едно много щастливо, лъчезарно и безгрижно мишление. Никога не съм предполагала, че за толкова кратко време ще се доверя на някого и ще реша да градя живота си с него. Ти ми показа, че не е нужно да се справям сама, че приказките ги има не само в книжките. Понякога просто някой влиза в живота ти и пожелава да остане там до край. Бих искала да попитам, има ли някой, който не е съгласен с това бракосъчетание, да каже сега или да замълчи? Заповядайте. Аз те обичам. Сега, винаги и завинаги. Имаш моята любов и подкрепа. Аз имам теб и на мен това ми стига. Остани си винаги такава.